моля да излязат. И България! Българио! Моя! Земя на герои! Къде отидоха децата твои? С пуста чужбина, за да преди на градина. Българио! Майче си родна! Нали си вече страна свободна? Върни децата ни! Върните тук, за да има и за тебе слуга. Там в чужбина казва всеки те вика. Дали си умен, хич не те пита. А у нас и на децата е ясно. Камъкът тежи на своето място. А той е тук. Бързичко ще прочета изказване от името на учителите от третата българска, предполагаме на всички учители. Господа управляващи, не посягайте върху живота и здравето на децата ни. Не унищожавайте прекрасната ни природа. Дайте право на всички българи да живеят достойно. Не отнемайте чистия въздух, ясното небе. Не ни карайте да стъпнем в постоянен страх, да не би земята да ни разлюлее. Искаме спокоен и хармоничен живот. Аз лично искам да благодаря на всички хора, които се събудиха и ни помогнаха да се борим заедно срещу тази заплаха, която е надвиснала над нас. Да благодаря на всички, които не вярват, че ще успеем, учат ме на търпение, учат ме на много неща. Искам всички да знаят, че днес цяла България се е стигнала да протестира точно заради това, че трябва да победим. Нека да не сломяват българския дух, някакви чувства, които се опитват да завладяват българското сърце. Българи, силни сме! Всички заедно можем! Няма 5 човека, както има в България, а има хиляди българи, които са отговорни за това, какво ще се случи с договора. Проблема не е само Шеврон, за съжаление. Фирми, които са получили концесии много по-рано. И най-сериозни от тук нови обществени поръчки, спечели малко обществени поръчки за нови фирми, прави промени, работните програми, а ние нямаме достъп до тях. Не съвсейте и знаете всички много добре вече, че българското правителство даде за концесия на фирми в Европа. Малко по-късно Министерството на икономиката и Бройката. До днес днешно те не са представили в такъв доклад. Аз не знам защо. На най-силната партия.